Здравейте, много ми е приятно да отделихте от времето си, за да ви споделим цялата информация, която много отдавна искаме. Повече от нещата и това, от което е за чистото земеделие, ще бъде снимано, ще бъде качено на нашата страница. Имаме си YouTube канал, който се интересува, защото не мога да кажа абсолютно всичката материя. Тя е силно, трябва да говоря 2 дена без да спирам. И там ще ги разбия на различни детайли. Примерно проблем с въшките как да се реши, проблем с маната как да се реши. Който иска, ще може да се влезе, да се гледа допълнително и накрая ще имате и въпроси. Днес как ще мине деня? Идеята е набързичко, след като се представим и споделим това, което сме се захванали, децата малко на по-късен етап, за да не им е скучно, ще минат отзад на другата шатра, там ще рисуват, после ще седат Дина или Пъпеш, кой каквото се избере, може и двете. Ама какво? Ще си пишат имената и думата здраве на глаголица. За който ще бъде... Моника ще им помогне за това. Значи не знам дали знаете, но глаголицата е нещо дар от боговете, нещо много чисто и страшна енергия, с една дума магия. Просто много българи това са го забравили или по-точно закърпили, да кажа. И трябва да си го припомнят, защото наистина тази азбука е магия в чистата му форма. Оттам нататък имат специални подаръци. Ще помоля, ще споделите на Марянка, тя ще бъде с Моника там. Имената за буквичките ме интересуват на децата първата, защото подаръка е свързан с това. Накрая подаръка, ако им е интересно, може да се гледат още, но после ще мина вече на материята с зеленчуко производството. И там, който искаше, може да се записва, да слуша и накрая да задава въпроси. И после с децата ще отидем и ще съдат, сами ще се съдат Диня и Пъпеш. И ще си вземат вкъщи да си го гледат. Ще съдите Пъпеш и Диня от Семка? Да, от Семка. В разсалното ще отидем заедно. Искате ли? И ще те няма да ли искат, ще го направят. Ще го направят, ще съдят, да. Значи, допира с земята кара тялото да произвежда синдрома на щастието. Аз за това съм толкова щастлива. Защото не ползвам ръкавици. Искам да се ми слага ръкавици. Ние пораснахме, ходейки боси. Много е хубаво. Ние чакам този момент. До сега не съм го правил, но да ходя бос в контакт с земята е чудесно. Добре, това беше. Понеже ни е за първи път и ми трябваше доста време да се подготвя. Се извинявам, ако има някакви дребни детайли. Значи не съм оратор, въпреки че мога да говоря до утре сутринта без да спирам. Може би да няма пълен синхрон, но ако някъде ще поглеждам, вода се записки, защото така е най-лесно. Ако нещо пропусна, искате да попитате, винаги можете по всяко време. Идеята е, при нас няма изградени навици. Ние след като публикувахме събитието, очаквах повече хора да потвърдят или да проявят интерес. Днеска и първи ден на детето на центъра, сигурно има някакви забавления. Надяваме се да положим фундамента на тия навици, защото е много по-лесно. Всички пейки, които разполагам, дали бях дал някои и си ги взех обратно, съм ги донесъл, защото за да може всички да е удобно да седнат. И надявам се за бъдеще да сме по-организирани и да сме още по-продуктивни. Така, ще кажа няколко думи за нас, защото доста хора не знаят въобще нищо за нас. Последните 30 години особено аз съм живял в чужбина. Живял съм във Франция, Германия и повече от 20 години в Белгия. Имаме 3 деца. Дар от моята съпруга, най-голямата дъщеря Енджел, средния син е Леон и Нейтън е най-малкия. Знаете времената какви бяха, принудихме се да избираме какво ще правим и заминахме за чужбина. Винаги съм казвал, че всяко нещо си е имало смисъл, за да се случи. В чужбина научихме да сме отговорни, трудолюбиви, всеотдайни. Аз научих 6 езика говоря, между другото. 3 западни и 3 балкански, което ми е отваряло навсякъде врати, където отидах. Когато заминахме в Белгия, тези децата бяха буквално първи клас, започнаха там. Всичко мина много нормално, но в един момент желанието, мотивацията да се развия ми беше огромна. Първо научих езиците и после започнах да се развивам. Занимавам се професионално с строителство, вътрешно строителство от А до ключ. Това го правя професионално повече от 25 години.
Имали сме фирма за почистване, която все още работи. Мариана беше център нападател на тази фирма. Тя се организира всичко, тя се води счетоводство и абсолютно всичко, защото там не е като тук. Там трябва да се прави всичко сам. И само носиш на припълдера счетоводителя да ти приключи ДДС-то и там допълнителни детайли. Развивахме се прекрасно. Децата ми завършиха. Това им беше идеята да им дам образование и да имат възможност да избират тук или там. По-голям потенциал. Обаче в един момент осъзнах, че Запада е само материално, но нищо повече. Това лично на мен започна да ми тежи страшно много. Започнах да се задавам страшно много въпроси от това дали съм щастлив от начина, по който живее, какъв е смисъл на нашето съществуване, това ли е живота, да раждаме деца, създаваме семейство и да се заминаваме неосъзнати в този живот, или има много по-голяма мъдрост. Ровех се страшно много, прочел съм страшно много литература, книги, всички материи, където има, от А до Я съм ги изровил и за мене съм намерил всички отговори. И тогава осъзнах, че моята мисия в чужбина е свършила, каквото съм трябвал да науча, да придобия съм го направил, е време да се върна в родината и цялата си енергия, цялата си любов, всичките си умения, да ги върна обратно тук и да правя нещо, което да има смисъл. Там съм работил страшно много, но то беше безсмислено само за едни пари. А тук мога да избера също да изкарвам пари и със сигурност няма да правя това. Но казах, жена, това не ми достава удоволствие. Аз искам да има смисъл, да има послание към хората. Това, което правим е с много голяма дълбочина и вярвам, че когато успеем да се разгърнем и да го покажем от сърце, всички хора ще разберат, че намеренията са ни чисти, сърдечни и те са от полза за всички. Тогава казах, Марианка, багажа и се тръгваме. Жена ми се беше шокирала. Ама децата, ама какво ще правим? Викам, не. Седнах и обясних 3 години и обяснявах това, което съм осъзнал. Труден процес. Имаме фирми работещи, къща собствена и много неща трябваше да подредим наново, за да се приберем. Беше доста трудно, но не е невъзможно. Дойдох си и когато си дойдох въпроса веднага първия ми сега, какво ще правим? Какво се издържаме? България е пълен хаос. Администрация, бюрократщина и куп перипети, които ти пречат да направиш това, което искаш. Просто не те остават да го направиш. И случайно попаднах, аз доста често гледам в YouTube разни видеа. Благодарен съм на Ивайло Иванов. Храна от село. Това момче е уникално. Случайно се запознах с него преди няколко години и той ми говореше за чисто производство на храна. Аз бях отишъл за друго, просто не ми направи голямо впечатление. И когато избирах този клип в YouTube и неговото послание, сърцето ми ще излезе. И викам, Мариана, това ще правя. Аз имам много здравословни проблеми, Мариана също. 5 прешина са с артроза отзад и това ми блокира ръце, крака. Няма да ви казвам, не мога да дигна въглиците, когато искам. Но си казах, Господи, дай ми сила, вяра и любов, това нещо да го предам на хората, да покажа, защото България е била плодородна. Тя е хранила империите през вековете, такава и ще си бъде завинаги. Тук имаме късмета да имаме най-подходящия, най-прекрасния климат за отглеждане на храна. Чиста храна. Въпросът е, че има една сила, която иска това право да ни го отнеме, но ще се борим, доколкото можем. Това е с няколко думи за нас. После започнахме с трудностите. Има голям проблем с това, че мечтата ми беше да създадем работни места, не толкова за нас.
и по-късно да ги направим партньори, без да се инвестирали освен енергията си. Миналата година съм взел 18 човека да ги тествам и да ги пробвам, тотално разочарован. И накрая жена ми вика: Иво, ние така или иначе после пак го правим ние. Търсим си хора, които наистина искат да правят това нещо. Ще ги научим. По-късно, когато придобият опит, ще дойде и доброто заплащане. Но тук хората са се научили първо да искат повече пари. Нищо, че не могат да вършат, нищо нямат никакви качества. На Запад се научихме обаче наобратно. Първо трябва да се научиш, да покажеш и тогава идват и възнагражденията. Не можахме да разгърнем още идеята си, защото основно се занимаваме с жена ми. Просто това отнема страшно много време. Миналата година бях засял абсолютно всичко, докато прегледам зеленчука или там бях още много по-зелен в материята. Тук вече въшки, трипс, не знам какво се е появило и ти се чудиш как да го направиш. Звъниш на колеги. Беше доста трудно и тази година си казах: не, Мариана, преотреждаме си приоритетите, по-малко ще съдиме, по-малко продукция, но не мога да ги контролирам на 100%. Доста чета и се запознавам постоянно с всяки един детайл и проба грешка и проверяваш и се вижда какво се случва. Водя контакт с още няколко производителя, които се занимават с чисто земеделие, от които черпа от избора. И като изпробвам един продукт, аз виждам какво се случва. Но идеята е наистина първо да е ефтино, второ да е натурално, трето да е удобно за практика и четвърто да имаш едни здрави и чисти продукти, което е смисълът на това, което правим. Агроаптеките, за съжаление, предлагат нещо коренно различно, но един вредител, когато използваш химия срещу него, той мутира след няколко години. И тази химия вече не му влияе. Трябва да използваш друга. Затова в години те са мутирали страшно много. И каквото и да ги пръскаш, той всичко попада в нашето тяло и това трови нашия организъм после. И аз си казах: това ако ще го правя, никакъв случай няма да занимавам с зеленчуко производство. Или правим на 100% нещо чисто и да научим хората, които желаят да го правят, или въобще не се занимавам с това. Тази година виждам, че нещата се случат много по-добре, много сме по-адекватни и по-късно ще споделя какво правим за всеки един зеленчук. Искам да отворя една скоба и да споделя нещо. Живеем прекалено забързан живот. Кредити, неприятности, здраве, деца и не си задаваме въпроса: живеем ли правилно? Човек, за да съществува, му трябва слънце, вода, храна, сън и въздух. Тези 5 елемента са много важни и ако не ги ползваме правилно, имунната система ни пада до критичен момент и най-малкият вирус, който се появи, той не разболява. Същото и с растенията. Затова ние, примерно, си пълним вода горе от чешмата. Всички знаете, ние вече не купуваме вода от магазина, почти не купуваме, когато нямаме време, защото няма как иначе, защото в нея съдържа вредни микропластмасови частици, които се натрупват. Казаха го 30 години вече, като пиеме вода, учените казаха, че вече вреди. Малко с закъснение. Така че ако имате възможност да пиете чиста вода, пийте. Тя е заредена и с енергия. Това ни храни. Значи доказано, че може дори минимално количество храна да ползваме, но ако всичко се прави правилно, тялото ще е... Аз съм смъкнал 15 кг, ама лета като пеперуда и въобще не ми пречи. Просто не ми остава време да спазвам всички режими, но и това ще дойде. Каква е разликата от чисто натурално производство? Разликата е там, че натуралното производство е да използваш абсолютно натурални продукти, като пилешка торт, после ще обясня за нея, каменно брашно, от лосе, торт от калифорнийски червей и много други неща, които се придобиват много по ефтин начин и те могат да се използват. Ние не използваме абсолютно никаква химия. Докато дома, който отглежда, той няма къде да отиде и да си купи от тия в агроаптеката и каквото му дадат, това ползва. Но от тези всички неща има много вредни вещества, които после влияят на нас. Ние го поглъщаме, то остава в зеленчука и после отива в тялото и, казах, пада имунната система. Конвенционалното производство, там се гледат къси срокове, голямо количество на продукция, за да изкараш много пари. Там никой не го интересува
примерно да изкарам 3 кг домати, аз не мога да се плата на работниците, образно казано. Пъка се пак с химия, изкуствени торове, примерно салати, ние гледаме вегетационния период им е 65. Говорех за конвенционалното производство. Живейки на Запад почти 30 години, сме консумирали толкова много изкуствени зеленчуци. Викам жена, купне да се прибера в България на лято, да си откъсна домата, да си го нарежа. С ракийката ли ще бъде, аз вече не пия от пълно. Не мога да съм предял, само време на време, през 3-4 години. И си казах, жена, мръсна ми, искам да ям истински зеленчук. Като отидеш в магазина, нали, влизане в нашите магазини около нас, ами той не е български, той е внос в Македония, Турция, да не казвам от какви далечни континенти идват някакви продукти. Викам, какво става тук? Къде са българските домати? Ами държавата води такава политика, че умишлено не се помага на дребните производители, за да съсипат този поминък. И ние да станем зависими потенциални клиенти на всички големи вериги. Оттам изкупуват българската продукция на мижави смешни пари, плащат и когато преценят на 2-3 месеца и ти платят 30% от другото, когато е развалено, и такъв човек е обречен на провал. Затова ние правим нещо различно, продаваме директно на крайния клиент, за да няма посредници, за да няма... Искам да видя хората дали наистина са доволни, ако има нещо, което им хареса, да го споделя, защото тогава веднага мога да взема мерки. Иначе се губи тази комуникация, там нататък нещата са обречени. Толкова много съм се нагълтал на тая химия и всяка си ходех пред децата януари месец, само опитах салатата и викам, тата, съжалявам, тези неща, не искам повече да ги ям. Всичко друго мога да ям, но зеленчуци не. То е същото и с месото, те са пълни с хормони, децата стават и такива, викаш, кой им стана тези деца, те са пъкани животните, с коли не. Тъй, че купувайте си от дребни производители, за това направихме това откриване, запознавайте се с тях, вижте как се отглеждат продукцията, да знаете, че купувате нещо чисто. И то ще бъде от полза за вас. Едно от нещата, от идеите ни и мечтите ни е, всяка година, тази година също ще има зелено училище. Примерно 2 дена. То ще започва сутрин, може би до 2-3 часа, ако е много топло, ще се приберат. 2 дена, нали, остават ги родителите, ние се занимаваме с тях. Ще им показваме доста неща, които ще им е доста любопитно. Примерно, за домата да си го откъснат, за краставиците, това, което имаме, ще ги учиме на тези неща, ще пипат с ръце, защото наистина земята трябва да се пипа с ръце. Отзад ще има още животинки, просто не ми стигна времето да го направя, но при първа възможност ще го направя. Пълнчета, диви козлета и още няколко животинки ще сложа отзад, за да може да им е интересно, като дойдат да има какво да видят. Същевременно много искам да направя едно съоръжение тук отвънка, но все още не съм на 100% сигурен как ще го изпълня, защото искаме там да има на орека една къщичка дървена и да има съоръжение с въже, да слемеш и да се пуснеш и да слезеш и там някъде долу. Нещо, което да е атракционно, но трябва да го обмисля и да е направено така, че когато ни няма, ще дойдат други деца, някой може да падне, да е обезопасено, да не се случат неприятности. Идеята е през тези 2 дни, като дойдат на тях, да им е интересно. Да заоставят телефоните на страна и да правят неща, които наистина са от полза за тях. Децата са с чисти, невинни душички и до 12 годишната им възраст е много важно какво внимание им отделяме. Аз за големите нямах тази възможност, деца съжалявам. Но за малки се опитвам и е много важно какво семенце ще посеме в тяхната главичка. И когато им покажем това за храната, защото е много важно, животинките, това си им остава. То ще дойде момент, когато те ще се отключи в тях. Единственото нещо, което ми е бариера на този етап е, защото физически не ми стига времето да направя всичко. Затова ще призовя всички, които ще гледат, които са от региона, искат по някакъв начин да се отползват и да ни помогнат да разгърнем този потенциал, да ни пишат, да звъннат и да заповядат един ден физически да ни помагат. Ще направя план и примерно за няколко дена ще мога да изграда абсолютно всичко. Ако има такива желаящи, ще сме страшно щастливи. Ако няма здраве, ние ще покараме, но ще стане по-бавно. Сега чистото земеделие
има няколко основни неща. Почвата, много хора я подценяват, тя е жив организъм. И ако години наред си съдил и си вземал и нищо не си слагал, тя се изтощава. Тя се амортизира и затова не дава плодове. Друг е въпросът, че отгоре пускат едни вещества, неофициално, които замърсяват, това отива пак в храната, затова се гледа в оранжерии по-често, за да спреш този процес. Какво правим ние? Първо зареждаме почвата с това, от което се нуждае. Това е каменно брашно, русенски варовик. Каменно брашно се продава в търговище, от него не можах да се взема и изконсумирах го. Около 100 грама се слага на квадратен метър. Това помага да се намали киселеността или балансира почвата в такъв вид, в който микроорганизмите да живеят добре. А микроорганизмите са армията, която помага на зеленчуците пък да са здрави. Всяко едно нещо е свързано с другото. Използвам особено пилешка торт. Това също е подготвен готов продукт. Минало е то е смесено с пепел. Значи птицата, след като се изака, това нещо минава през силна температура и всички отровни вещества изчезват. Но няма вътре семена, както примерно при калифорнийския червей, няма нищо време, освен сярата, която остава. То престоява и примерно за да стане абсолютно безвредна, се държи 3 дена във вода. След като престои във вода, всичко се изпарява вредното и остават само полезните вещества. Аз затова си купувам готов продукт. Това може да се слага предварително в почвата или това нещо го разтваря, да речем 1 кг, го слагам в 40 литра вода. Престоява 3 дена, вземам 1 литър в пръскачка 10 литра, сипвам 10 литра вода и минавам, пръскам растенията, примерно да речем на 10-15 дена по един път. Това го правя постоянно. Миналата година бях много доволен. Миналата година използвах само негови калифорнийски черви и доматите ми станаха разкошни. И тази година сме увеличили ефектите. След като добавим каменното брашно, птичата тора, калифорнийския червей, тогава минаваме фрезован. Значи за бъдеще може би няма и да фрезоваме. Има вариант, в който не са фрезован, защото микроорганизмите се качват отгоре и на слънцето умират. Те греят добре долу на сянка. Но за да го правим това, трябва да съм направил определени техники, които година ще ги направим. Да речем, използваме тор от коприва. Правим си я сами. Просто закъсняхме, много късно я събрахме. Събират се още няколко зелени вещества, които природата ни е дала. Вощ, прян, пелин, глухарче. И това нещо го събираш в большинството в една. Имаме примерно един бидон, после ще го покажа, 200 литра, повече от половината го натрупахме с зелена маса. Пълне го с вода, почти догоре, оставяме и толкова пространство. Отивате в първата широколистна гора, само да не е орех. Или ливада, където тъкмо е изболяло, тук ви говоря за пролетта. Хубава тучна ливада, виждаш? 2 шепи под листата, почвата, която е на повърхността, съдържа над 1 милион микроорганизми, които са полезни. Това е армията, която ще ни пази растенията. Това нещо, 2 шепи, точно е толкова, го слагате в една кофа около 20 литра вода. Обаче в един чувапогашник, дамски. Пъкате го вътре, един сварен или 2 картофа е толкова. Картофа е храна, нечистето е храна за микроорганизмите. Слагате го също в чорапа, вързвате го и го оставате на топло. Водата трябва да е 18-25 градуса. Оставате го на топло. На 48 часа отгоре ще образува една хубава пяна. Това нещо се изсъпва в бидона. В бидона може да се добави пилешка тор, 1 кг, 2 малко каменно брашно. И това нещо се остава да ферментира минимум 14 дни. Ето тук, копривата не съм взел съм друга отвара. Ни по-ще покажем бидона. Там имаше го видите на живо. Значи, когато добавиш каменното брашно, не мирише толкова много, но ние нямахме време, тогава нямах. Мирише страшно неприятно, обаче това нещо храни страшно много растенията. Почвено се прилага. Или с канче минаваш половин 1 литър, ние имаме капка, опускам го в цистерната, оттам минава и заминава през всички растения. Това нещо се прави преди да сложиш растенията. Намокриш обилно, пускаш го и тогава съдиш. Или си засадил, минало е няколко дена, хванало се, тогава минаваш и поливаш. Това нещо мога да го правиш 2 или 3 пъти през целия сезон.
Ако не можеш, защото примерно покривата като цъфне и да ред цвят, вече не е желателно да се прави, тогава можеш да правиш само почвата с картоф. На 10 дена, ако го правиш, ти постоянно зарезваш нови микроорганизми, които гонят всички вредители. Те стават като колони и не допускат нищо, което да пречи на растенията. Идеята е от тук нататък, един път в годината или може би два, предварително, затова ще ви съветвам, влезте на нашата Facebook страница. Ще качваме, когато има такъв ден образователен, който иска, примерно, защото ние се занимаваме професионално, но някой, ако ще видят 10-15 квадрата, ще мога да обяснявам в детайли за всяко едно съдение, за всеки един зеленчук, когато му е сезона. Но примерно ще го правя един път в годината, за да може да чуе, или ще кача такива видеа. Ако те не са качени, ако са примерно 10-15 минути, те са на нашата Facebook страница. Но по-големите видеа ще бъдат на нашия YouTube канал. Като напишете семейна ферма Зеленчуков свят, ще ни откриете. И там ще се вижда всичко, което има, което ви интересува. Така ще ни улесните, вместо да ми звънат всеки ден по 100 човека и да ме питат, ама аз сега какво да правя, да могат да изгледат видеята и да получат тази информация, от която им трябва. И то се прави, нали, сега за след няколко месеца, не днеска за утре, защото няма как. Така ще бъдат всички информирани. Друго нещо, което ще направя, ще го направя и накрая, понеже, примерно, пилешка тор карат само по един тон. Ако искат 10 човека по едно чувалче, аз мога да се опаря, аз не искам комисионна, човека да го доставя и ви казвам, елате, ще се запишете, вземете си чувалчето, когато дойде. Всеки си плаща чувалчето и се заминава. Същата работа ще направя с каменото брашно, калифорнийски тор, червей Иван произвежда във фермата, може да се вземате от него, аз се вземам от него и съм доволен от неговия тор. Но калифорнийския червей по-малко слагайте, защото сбият много семена и после трябва да копаш или да го чистиш по някакъв начин. Нали, не е проблем, когато е малка градина. Къде да почна с вредителите ще кажа. Каквото и да направим тия климати, особено този дъжд, сега се побърка от въшки. Пръсках ги онзи ден и ще трябва да повторя. За да може, трябва на седмица. Това нещо тук е отваря от тютюн на листа, или може да се поръчате, ако някой произвежда това, което се изразва и се свърля отпадък. 5 литрова тенджера е пълна с 5 литра вода. Е, такъв сноп съм сложил, не съм го мерил. 300 грама, може би 400, може да е бил и 600 тютюн. Люти чушки, силно люти. Има смелени сухи. Сложил съм 400-500 грама люти чушки. Чесън. 100 грама чесън. Може да сложиш и пресен, може да сложиш и на прах. Аз нямах време за друг, сложих си на прах. Това нещо с прелепител. За прелепител може да се използва домашен сапун. Аз използвам сапун кастилски, който не е варен. От него се слага малко, 10-15 мл. Но това нещо 200-300 мл след, прощавайте, варя го 5 часа напалено. Оставям го да престои до другия ден. Прецеждам и това ми излезе 3 литра от 5 литра отвара, която съм направил. 300-400 мл, 10 литра пръскачка. Слагаш вода, прелепител, минаваш и мога да го правиш всяка седмица. Това не вреди по никакъв начин на растенията. Тютюнът също не вреди. Преди време бяха казали, че тютюнът нанасял някакви вреди на пчелите и ги унищожавал, но пчелите продължават да се умират, не е било проблема. Тютюна, другата химия, която се използва. Това нещо ще ви прогони въшките без никакви проблеми. Има и по-семпли варианти, само с сапун, но сега друго е да пръскаш цветя, примерно, или нещо дребно, съвсем друго е да си гледаш зеленчуци, искаш да си сигурен да са ти здрави. Това нещо е безотказано. Правете го в седмицата един път, на 10 дена един път, или като си наблюдавате растенията и няма да имате ядове. Аз използвам в момента няколко варианта, примерно амитица. Ето тази фирма, амитица, тук съм сложил няколко тяхни продукта, са за сега единствената фирма, на която имам доверие, биологични продукти. От болести до вредители всичко предлага. И аз правя експеримент, кое, как ми влияе, също гледам да е бюджетно, защото амитица, да не говорим,
вредени кипели. 2000 лева съм дал само за продукти, от когато съм почнал да съда растенията до сега. Докато литото чешки тютюна и това, примерно да са ми излезли, няма 100 лева, 50-60 лева. Аз това нещо мога да пръскам 10 пъти. С това нещо, като си го направиш, мога да пръскаш целия сезон. Та, постоянно ще надграждам и ще споделям кой вариант е по-добър за всеки един, колко е по-ефтино да си го направиш. Това беше за въшките. Това гони също мушичките, въшките, и всички тия по-дребни вредители, които се появяват. Кастилския сапун, пишеш в интернет, който иска, който излиза веднага, който го продава и всички изпращат по електронно. Течна сера. Сега ще я покажа. Течната сера не трябва да стои на слънце. Този продукт е на Ивайло Иванов. Той си го е патентирал. Това е серата, това е прелепителя. Идеята е да не стои на слънце, защото го взимаш. Това се пръска препоръчително само вечер. И времето трябва да е сухо и да няма вятър. Пръскаш, късаш, едеш и не се притесняваш за нищо. Миналата година съм го пробвал, наистина той е сертифицирал, няма проблем. Като напишете течна сера Ивайло Иванов, ще ви излезе, те си имат информация, страница, където може да се поръчаш. Поръча се така 5 литра преприятел, 1 литър течна сера. Това нещо е за мана. Чакай да видя. За белокрилка. Всички по-древни вредители, това храни същевременно растението и им помага да изградат силна имунна система. Може само да помогне, това го правя също на 14-15 дена, обаче примерно наблюдавам си растенията. Когато забележа нашествието, онзи ден Мариана ми каза, има нашествие на въшки, при краставиците ги забелязах и веднага отидох и си взех. Понеже този препарат действа веднага, тютюна ми беше дошъл. Това пък го няма сега. Това е другото, което трябва да покажа. Това е другото, което трябва да покажа. Мариана! Тя ги помни всичките работи, нали, блондинка? Аз не мога да запомня нищо. Да купувам техен продукт. Те имат много добри агрономи. Звъннеш ли, свържиш с тях, кажеш ли какво се е случило с растението, как се охранят и веднага ти кажат какво да използваш. Да използвах един техен препарат за въшки и той вика не се притеснява, утре няма да ги има. Но ако не стане, веднага влиза в сила тютюна, защото вече го направих. Пускай го, налях в тубата вече, от вечера ще го ползвам. А друго, което слагаме е Екопроп. Това е също продукт на аметица. Това са микроорганизми, обаче консервирани. Това се разтваря в... Оп! Чак! Одеве споменах, че микроорганизмите, които се произвеждаме сами от почвата, са най-полезни. Ако го правите на 10 дена през целия сезон, докато гледате зеленчуци, това не е нужно да го купувате и ви давам гаранция, че няма да имате ядове. Ще изгони всички почвени и всякакви вредители, които са долу под земята. Сега. За оплюите нещо да кажа. Секунда. Идвам нататък. Теленият червей, всички го знаете, той създава големи проблеми още на чесън, на картоф, на домати, на пипер, на пападжан. И лошото при тях е, че те се снасят ларвите в почвата и 3 до 5 години се стоят там. Амитици имат един продукт Натуралис, се казва. Той е в кофата, има различни грамажи. Натуралис е вид гъба. Всичко се извлича от естествени продукти. Вид гъба, която самите вредители, като я погълнат, тя не им влияе добре. Те почват да мутират и са до там, умират. Бавно, но умират. Това нещо се прави в самото начало или преди сеене, или след като си засял разкачката. Дозата е 10-15 мл, разрежда се прелепител, слага вода 10 литра
Минаваш, пръскаш и задължително мокриш, за да може да падне в почвата. И те като го погълнат и са дотам. Това нещо правиш си редовно, няма да имаш проблеми. Другият вариант е, ние гледаме салати зимно време, като забележиш, че са ти изгризали салатата, вадиш, разровеш, намираш червей и го убиваш. И така си решаваш проблема. Залагаме малко повече салати и задат примерно 10 салата в една оранжерия, нищо не е наред. Но трябва да се вземат мерки, иначе лято те са по-активни и ще ви съсипат културите. Одеве казах за серата. Последно нещо, което искам да кажа за нашите планове и за нашите мечти. Много бих искал нашия регион да стане отново регион на производство на чиста храна. Такава, която сме виждали едно време се отглеждаше по нивите. Аз съм готов да споделям цялата енергия и информация абсолютно безвъзмездно. Затова го и правя, затова съм избрал тази кауза. И който желае да се научи, ще го научи. Оттам нататък за по-големите предприемачи, дали това е доходно, мога да кажа, че е доходно. Аз мога да изхраня 50 семейства с това, което правя. Това нещо може да носи приходи, но трябва да си изградиш инфраструктура. Ето, все още не мога да стигна да си направя поливането да не е с телефона. Когато се налага съдим на ново, давай смаря на кофите и ставаме на луди. Но тази седмица живота здраве ще приключи и този момент. Когато изградиш всичко и то функционира правилно, басейна за това е тук, защото растенията се поливат с топла вода. Миналата година ги поливах директно от сондата, шокирам ги и оттам нататък се появяват маните и болестите. Топла вода, а за бъдеще възнамерявам там да има голямо езеро, по-голямо, ще има шарена японска риба. Водата от рибата, това, което отделят те като слуз, също храни растенията. Аз искам да го имам като атракция за децата, които ще идват да учат тук. Същевременно ще ползвам водата, която ще ми е от полза. Сега това е по-мини, ама си викам някой път, като много ми е топло, отварям и се фърлям вътре и толкова. Съчетаваме приятното с полезното. Когато този регион се създадат 10 такива единици като мен и това нещо създаде работна ръка, които работят достойно и вземат прилични пари, същевременно ти предлагаш чиста храна, на всички останали, повечето хора ще спрат да ходят в магазина и всеки да прави той, в което е много добър. Един е бил монтьор, прави си колите, ама вечерта вместо да ходиш и да бързаш да отидеш до плея в някой верига, мини си знаеш, то произвежда мляко, он е сирене, то зеленчуци, така се взаимопомагаме. И така можем да надживеем този труден проблем и трудни времена, които идват. За децата. За децата ми е най-голямата болка. Всички виждаме какво се случва с съвременните телефони и изкривени ценности. Татуировки, силикони и какви ли не глупости. Това нещо се пропагандира от доста време. Изкривиха се ценностната система на децата, а оттам то поръчително върви към цялата нация. Затова искаме да създадем това училище и да ги учим на правилни навици. Да им показваме кое е важно, да посеем това семенци. Аз знам, че идва момент и то покълва. Едно нещо му трябва само любов, малко грижа и то покълва. Само така можем да им помогнем. Няма да забравим, прибирам се от Белгия и спирам в Румъния преди моста. Ще хапнем нещо набързо и ще починим. И не там беше по-малък. Гледа джанките на дървото и вика, тате, това чери ли е? Домати чери, той не знае къде са доматите. Всичките ни деца стават така. Ако отървем този момент, отдеве споменах, ние имаме най-благоприятния климат. Живял съм в няколко европейски държави. Тези хора, ако имат този климат, тук ще е рай. Не напразно съм написал отвънка какво имаме. България, родина мила, ти си земен рай. Въпросът трябва да го осъзнаеме и да не го пилееме така просто да разхищаваме всички дадености, минералните води, изворите, питейните и всичко, което ни е дадено като че ли е дадено точно на нас, то не е дадено на някой друг. И трябва да го ценим. Иначе ще ни е много трудно. Това е в обща линия, което исках да кажа. Вярвам, че
който изгледа видеото пък и от тук, клипсите може да споделяте, някой ще дойде и ще удари едно рамо, да можем тези неща да ги приключат по-бързо. Ако не, ние пак ще го направим, бавно и славно. Но вярвам, че ще има такива хора, които ще ги докосна. За нас ще бъде много голям жест един човек да дойде един ден и да е част от това, което правим утре, като мине да каже: ей, това съм го правил аз тук и съм помогнал да се случи. Това е. Имате ли въпроси? Тази пръст, която споменах от тебе, после ще кажа коя е, да не е търсена много. Тази пръст ръси с нея, примерно както ми е на мен оранжерията, един път отляво, един път отдясно и примерно на входа. Те минават оттам, едат от него и то ги нарязва вътре и се заминават. Няма да имаш проблеми с оковите. Други въпроси имате ли?